da tena to było, to wiesz, nie było. No i oście na jakąś tam płakowiec. A też to chciało ty sobie rozbrałeś, czy tam boczne, każdy to na a mi ja nie muszę to rozbrałeś. No i sobie będzie. Da, da, na ta małka to odsieczka sobie. To tu jest. Nie, musi iść gdzie tu na ogórczy nowo nabrać. Nie. No, dżama na stire było interesne, żeby mamu koruczyć tam. Так, добре. Какой канал ты, да? Он, а, не, не, глядя на компьютер, чтобы не было на тех канале, и там на... Да, вы... Как все плохо, тут как напрашивать. А, ты за такая добрая. Ну, никак не бяк мы застанали, там полно. Нас открыт под старта, да? Под старта. Да, да. Тут, тут, конечно, не надо себе видеть. Няма, няма, то и понадолу ли продолжаем? Има, има. И там под моста правят някакви... Те ли? А, можем. Какво правят там? Там са шиканите. А, шиканите. Какво това шикани? Аз защото не знам. Само го четах като понятие, ама какво е? Отбивка с зъба и забавяне на скоростта. Ага. Там съм една с техниката, не по-зрелищно. Защото не съм много запозната, но от снощи ко ми стана, викам, дай да... Знаеш, аз кога съм ходила на 89 години. Аз никога не съм ходила. Ами хорите не гледам, когато маршрута им стигаше до стадион Спартак. От, нали, от пак от тук, от някъде, до там. И аз за тези към майка ми, аз чуя с фан си. Чакам, да? Все ще стигна до там. Ама къде ли ще от това? Няма къде да обърнат иначе. То всъщност до Явор. Не до Явор, но до преди базар Левски там на Стройш. Аз мисля, че оттам ще почнат. А, не, то и вчера е имало. Вчера. Днеска и утре пак ще имам. Утре от по-рано. Утре е от 3 часа. Аз разбрах от 3.